Благодаря и здравейте! Аз съм Ярослава, това е Дима. Ние сме пиарите на Регионален исторически музей град Кюстендил. Работата ни с деца най-вече е свързана с образователните теми и програми, които са заложени в нашия специализиран и постоянен музеен детски кът, създаден с финансовата подкрепа на Америка за България преди малко повече от 2 години. За този период от 2 години нашия детски кът се радва на добра посещаемост, но на деца главно извън Кюстендил. За тези 2 години не успяхме, може би, достатъчно да популяризираме сред учители, родители и деца в Кюстендил. Затова в началото на 2015 година решихме да направим една нова инициатива, която я кръстихме музейна работилница за деца, като идеята за тази работилница е да популяризира нашия постоянен детски кът, но и да привлече повече деца от Кюстендил. Главно целевата ни група е кюстендилските деца. Тази музейна работилница се случва вече 4 поредни пъти, всеки месец, средата на всеки месец, в рамките на 3 дни, но в повечето случаи продължава повече от 3 дни. Първата ни беше посветена, първата работилница през февруари месец беше посветена на Деня на археолога, 14 февруари. Съответно създадохме си пясъчник и децата реставрираха. Успяхте да видите, може би, някои от снимките от първата работилница. Това са ни първите посетители в първата ни музейна работилница. Виждате, че за деца на 3-4 годишна възраст и истински се забавляваха. Тук се реставрират намерените керамични фрагменти от съдове с помощта на тесто. Да, беше наистина много забавно. Общо взето, темите в работилницата са свързани с актуални събития от съответния месец. През месец март темата беше посветена на 21 март, който е така празник на град Кюстендил. Вързахме го с пролетното равноденствие, оттам измерване на времето и правихме слънчеви часовници. Тук виждате снимка от тази втора музейна работилница. Радваме се и на голям интерес от страна на медиите. Правихме слънчеви часовници с помощта на поддържани материали, диск и хартиени чини. Давам думата на Димето да продължи с следващите. Да, аз продължавам за следващите 2 работилници. Тук можете да видите всъщност готовите слънчеви часовници и как ги правим. През април правихме възстановка на въстанически знамена, свързани с априлското въстание. Беше изключително интересно за нас, можете да видите. Рисуваме лъвчета върху плат, върху хартия. Общо взето пригодихме го така, че по-малките деца да се забавляват с неща, които са им по-познати, като хартия, боички и така нататък. А пък по-големите дори шиха върху платовете, рисуваха върху платовете. Това беше доста интересно за нас. Следващата ни работилница беше свързана с писмеността. Хайде да стигнем до нея. Надявам се да виждате. Да, празника 24 май, славянската писменост, светите братя Кирил и Методий. Всъщност ние писахме глаголица, кирилица с така по една много интересна техника. Трябваха ни пера, не намерихме пера, нямаше живи гъски, нямаше нищо. Затова си имаме шишове, с които така писахме много интересни неща. Тук малко се спам. За децата беше изключително интересно. Подредихме нашия детски кът, който е постоянен, като една класна стая от миналото. Показваме им, тъй като все пак сме и музей, показваме им и оригинални артефакти, диските, на които са писали учениците през Възраждането, докоснаха се до така автентични артефакти. Върнахме се. И понеже ми става 1 минута, само да кажа нашите победи, които са наистина много важни за нас. Те са няколко. Първо това, че хората от нашия град, учители, ученици разбраха какво имат там. Тъй като наистина детският ни кът продължава да функционира повече от 2 години, но много от учителите изобщо не знаеха какво предлага, не знаеха, че съществува. Затова и ние решихме да направим тези работилници и хората разбраха. В
Всъщност, както и колежката Мира каза, през февруари първата ни работилница имаше толкова голям интерес към нея, че вместо 3 дни, които ние си бяхме отредили за тази работилница, работихме 3 седмици. Не можехме да се спрем, просто не можехме. Непрекъснато ни звъняха още и още учители и казаха: добре, защо не сте ни казали какво има тук? И ми бяхме казали, но това е. Другата ни голяма победа е, че медиите също ни отразяват много широко, и то не само местните медии, с които вече сме свикнали, работим дълги години, но и национални медии. И другото хубаво е, че много бързо те отразяват и това, което имаме в музея, не само нашите музейни работилници, а може би най-важното нещо е това, че съботните дни идват деца с родители. Нещо, което не се случваше при нас. Родителят отдели време да хване детето за ръката и да го доведе при нас, да говорят, да правят нещо заедно. Вече се случва. И в събота идват такива хора, които просто се забавляват истински много с нашите работилници и продължават да идват всеки следващ месец и така нататък. И броят на посетителите ни